Днес, понеже времето беше хубаво, решихме малко да попътуваме до някоя хубава дестинация. И така стигнахме от село до село, от гледка до гледка, през планини, през поля до Пордим. Гледките бяха уникални. Една от друга бяха по-хубави. Хълм след хълм, равнина след равнина, сухи язовири намерихме. Ето тук ще ви го покажа сухият язовир сега. От другата страна е. Сега ще ви покажа него. Гледките бяха уникални през цялото време. Ето го пресъхналият язовир. Капка нямаше вътре. Капка. Ако нямаше папур и не беше изкопан и изчистен, нямаше да сета, че е язовир даже. И така стигнахме до една къща музей на Петър Петрович. Това са боеприпаси на купчина. Има и много, ето го и него, руснак някакъв. Много ги мразя руснаците. Александър Петрович, извинявайте. Ето ги и топчетата, топовете. Парчето беше малко, но много красиво. Тук имаше някаква каменна зидарийка. Естествено аз се опитах дали да работят ли още, но не, всичко беше блокирано. Съндък за боеприпаси. После на центъра видяхме тези растителни скулптури. И те ми се сториха много хубави. Цигулка, пейка, цигулка. Пиано и цигулка. Не, това е контрабас ли се води? Как се води? Не го знам това голямото. Пиано пак от растения, изплетено. Те ми приличат на пижо и пенда, но не съм сигурен. Огромен телефон, стационарен с шайба. Имаше маси за шах. И така